Жива и здрава. Как си? Много добре. Надявам се, че ти също ще ме накажеш да се почувствам още по-добре. Не съм на масата при червеното вино и семейството. Да. Получи ли подаръци? Получих, раздадох рано сутринта, както си мой реда. Пожелах си едни тайни неща. Ами няма да ти кажа тайна. Нещо само за мен, но той в момента продължава да подарява скара за цялото село. Какво прави в момента? Пече кюфтета за селото. Къде това? Много хубава Коледа се оказа тази година. Нова власт, нова Коледа. Пред общината, в селото, занесе скарата от нашото барбекю, дарени бях кюфтетата от друг човек. Кое е това село? Кажи село. Село Рударци. Село Рударци. И какво? Там живеете? Там живеем, да. И какво сега раздавате? Една част от времето сме там. Сега раздавате кебабчета. Не, ние раздаваме други. Ние сме поканени. Ние ядем от кебабчетата на други. С радостно ги споделям. Искам да ти кажа, че има хора доста заможни в това село, има и по-бедни. Всички заедно ядат кебабчета. Супер, страхотно. Тук съм на Рударци. Това е така наречената снимка с гащи до басейн. Да. Ние аз като варненец, тогава нашите ни водеха пък към София, някъде към Витоша. Да видите и вие свет. Да, банки, такива, банки, така наречени характерен курорт. Това е Рударци и тук съм в страшно добро разположение на духа. Искам да се представя като голям пловец още от малък, въпреки че не